В консорциум спортно строителство стадион Хасково участват две фирми – Акватри ООД Хасково и MV Trading ООД. В Старозагорското обединение стадион Хасково влизат също две фирми – PSI AD Стара Загора и Трейс Бургас ЕАД. Документите им за участие в обществената поръчка бяха разгледани от комисия в състав, председател заместник кметът Нели Станева и членове – началникът на юридическия отдел Петя Бостанджиева и главният счетоводител Живка Димитрова. Изборът на изпълнител обаче ще стане ясен по-късно. Ние на закрито заседание ще разгледаме документацията подробно. Дали е точно? Дали са представили всички документи? Всички документи. Сега само сверявахме с описа дали това, което е вътре в папката и това, което е в описа съответства. Следващия път, след като проверим това и направим протокол, ще поканим отново фирмите, предполагам и вас, защото вие следите кога се отваря документацията, да дойдете да отворим ценовото предложение, плик номер 3. След като отворим плик номер 3, ще проведем класацията и съответно ще има избран изпълнител. След подписване на договор с избрания изпълнител ще започне ремонтът на стадиона, какъвто и в момента тече. Максималната стойност на обществената поръчка е 998 892 лева без ДДС. Тя предвижда ремонт на административната сграда, сградата под козирката, външните туалетни, разположени непосредствено до часовниковата кула, игрище, трибуни, входова и ограда. Той трябва да бъде изпълнен до 60 дни, считано от датата на сключване на договора.